Или... А! Не, ще запълня. Здравейте, приятели! Аз съм Дъвсел Лагеря и както виждате днес играем Minecraft Pack Edition в Survival. И искам да кажа, че доста хора от вас ми казаха да продължа да снимам в коментарите. Дори Нитро ми каза и доста хора. Добре, нека си... Айде бе. О, фак. Така. Хидегъй. Айде бе. Коста. Няма нещо лага. Пак като гейм. Като. И да. Лаги. Що лаги? Не мога да разбера защо лаги. Само искам да намеря нещо. Така, събудих се. Късти е! Късти е! Късти. Окей, няма що, аре, стой си. О, мага, в градината влизам. И хора, знаете къде е живеел? Едно... What the fuck? Ендерман. Насилие. Няма го гледам. Така. Няма го гледам. Те гледам, приятелю. Окей. Не ме забеля. Не ми крашне играта сега като го убия. Защото понякога така крашва. Овкъв съм тъпа, я видя нещо често има. Ще оставим това. Това. Ей, тези работи. Мисля си, не. Те ще ги стая. Това. И сме окей. Не. Аз това ще вошип. Добре. Ще ми трябва. Ще се върна като намеря едно шип. Тоест, няма да е шип, а ще бъде магаре. Това магарче. Магаренце. What? Добре. Няма що. Ходи си. Абе, идвай бе, тапак! Ай, ти тъпли си. Става. What the fuck? Той ми взяде храната. Дали нека аз малко хапна. Айде, бе. Идвай. Идвай бе, тапак. Тапак не знаем. Маш къде го вкарвам? Ги ви гласувам. Бач. Ще трябва да е така. Идвай. Ама гъл, аз не съм извади уит. Така, идвай. Не, тук. Тук. Еми, вече имаме нещо да яде. То си... Да, хора, това ще бъде всичко за този клип. Надявам се да ви харесал. Ако така, може да се абонирате
и да коментирате видеоклипа. Моля да не забравяйте лайк. Лайкът е най-нужен. И subscribe. Да, хора.